Здравейте всички, Джъстин Харисън съм и ще говоря днес за LLV, за тези наистина много специални продукти, които са едни от най-любимите ми продукти на дотера. Бях едно от прасенцата, които опитните прасенца, на които се пробва този продукт. При мен дойдоха и казаха: просто взимай няколко дена от тези добавки и ще ни кажеш как се чувстваш. По принцип става въпрос за доверие. Няма как да ти кажем как ще се почувстваш, защото тогава ще имаш очаквания, но за нас е важно да ни дадеш обратна връзка, без да сме те подготвили предварително. И аз взимах по две на ден от всички. Съответно, след няколко дена наистина усетих разлика и енергията, която имах, беше наистина впечатляваща. Отидох обратно при изследователите на тези продукти и им казах: надявам се, че тези продукти са легални, защото наистина смятам да ги взимам постоянно. Истина е, че за няколко дена имах огромна разлика. Всички ние много често сме много изморени и изморени да бъдем изморени. И всъщност дотера са намерили начин това да се промени. Аз се радвам, че бях сред тези, на които се изпробва този продукт, защото много бързо разбрах колко стойност има в тези добавки. И трябва да ви кажа, че дори да се храните изключително здравословно, дори само сурова храна да приемате, истината е, че организма има нужда от подкрепа. И ако прочетете в нета информацията и изследванията от това какво се случва с тялото ви, когато имате някакви симптоми, които са свързани с липса на различни минерали или други елементи, които са важни за здравето ви. Тоест, кой има нужда от мултивитамини? Абсолютно всички имаме нужда. Виждате пирамидата, която дотера са изобретили, и в нея, както виждате, важно е да се храним добре, да има упражнения, да си почиваме, да се управлява стреса, да намаляваме токсините, които приемаме, и така нататък. Но от нещата, които са обаче много, много важни, е да подкрепяме през цялото време организма си с липсващите в него елементи, тези, които дотера са разработили и са направили много лесен достъп до всичко, което липсва в организма ни, в три малки шишенца. Така че, повярвайте ми, има изключително много стойност в взимането на точно тези добавки. И ако обърнете внимание на всичко, което пише на тези шишенца, обикновено и много други компании предлагат подобни продукти, но на тях пише примерно от 100 до 150 изброени различни неща, които съдържат, но като се обърне внимание на това какво количество има в тези, от тези елементи, и тогава става ясно, че всъщност има много изброени, но те не са в достатъчно количество, за да променят нещо в организма ви, докато дотера е направила обещание към нас. В тези продукти има достатъчно количество, за да променят начина, по който се чувствате. Ще разкажа повече за всеки един. Виждате първия, който е Alpha CRS. Това е продукт, който
съдържа изключително много различни етерични масла и виждате, много са изброените, но едно от любимите, които аз много харесвам, че съдържа този продукт, е тамяна. Много са и предимствата, които получаваме от консумацията на тези добавки. Вижте един пример за това как ни помага да се справим с свободните радикали, които влизат в организма ни. Всъщност това, което аз смятам е, че свободните радикали са тези атоми в нашия организъм, които са избрали тъмната страна. Така се запомня по-лесно. И всъщност този продукт реално помага да се борят тези свободни радикали и да не се допускат да създават проблеми с нашата храносмилателна система и с другите ни важни за здравето системи, като имунна система и съответно това предпазва организма от всякакви други заболявания и притеснения. Освен всичко и тези предимства, точно тази добавка ни дава изключително много енергия и ни помага да се справяме с предизвикателствата, въпреки че няма в нея кофеин. Тя помага, в тази съставка има такива елементи, които ни помагат да произвеждаме митохондрии, които са много важни, защото ако на клетъчно ниво произвеждаме повече от тях, те всъщност ни помагат да имаме силна енергия. Аз лично точно с това си помагам да се справям с всички деца, които имам. Много са елементите и те помагат да пазим мисълта си чиста, да сме спокойни и да се чувстваме енергични. Много ви препоръчвам да прочетете детайлно какво съдържат добавките и едно от важните неща, които искам също да кажа е, че начина по който са опаковани тези добавки, т.е. капсулите, в които са съставките, са абсолютно безвредни. Хората, които нямат проблем с стомаха, могат да ги взимат дори на гладно. А другите, които имат проблеми, могат да ги взимат с храна. Ще разкажа малко и за омега киселините, които са друга добавка от ЕЛОВ. Това е добавка, която ние наистина имаме нужда да приемаме. Има 9 различни етерични масла в нея. Само си помислете колко рядко, за съжаление, приемаме омега киселини с храната си, защото не се храним достатъчно често с храна, която съдържа аминокиселини. И ако прегледате в нета колко проблеми могат да възникнат с организма в случай, че има дефицит на аминокиселини, ще разберете колко важно е да приемате допълнително тази добавка, за да компенсирате дефицита в организма си. Може да прочетете пълния списък с детайлите на елементите и аминокиселините, които са включени в тази добавка, също така и етеричните масла, които съдържа. Всички тези елементи са разработени, за да подкрепят най-вече здравето на нашия мозък. И това, което е едно от основните елементи, за което бих ви обърнал внимание,
сантина, който е изключително полезен и много специален като елемент, бори свободните радикали и помага за изключително засилване на клетъчно ниво на здравето ни. Това е един елемент, който не е много познат, но ви съветвам да прочетете за него в нета, защото помага за много от проблемите, които ежедневно срещаме. Помага също за подсилване на ставите като здравина, помага за мозъка ни да е в топ форма. И да ви кажа честно, аз давам включително и на децата си от този продукт. Наричаме го здраве за мозъка, така че те, ако искат да са здрави и умни, препоръчвам им да вземат омега всеки ден. И трите добавки харесвам, но омегата ми е любимия продукт. Следващото, последното от трите добавки е VMZ. Това е добавка, която всъщност дава на организма ви витамини, минерали и всъщност може да се приеме реално, че тя дава храна на организма. Има 22 съставки на витамини и минерали в тази добавка и списъка от витамини и минерали, които се съдържат е много дълъг. Може да ги проверите в нета. Това, което правят за нашия организъм, е, че създават като една матрица, която е за протеина в нашия организъм и се подпомага и всъщност с тази добавка помагаме на организма да работи метаболизма добре, също имунната система получава подкрепа от тази добавка и това, което е много важно и държа да ви отбележа, е, че може да взимате CRS отделно, но задължително е да взимате омегата и VMZ заедно, защото те взаимно помагат за това организма да ги приема и усвоява по-качествено. Винаги ги взимайте заедно. Някой път хората ме питат за капсулите, в които са тези добавки. Още веднъж ще кажа, че са 100% естествени и в тях реално няма никакви добавени вредни елементи, така че могат да се взимат без проблем. Много често хората мислят, че могат да си набавят същите продукти във всеки един магазин. Не, категорично мога да кажа, не са същите продукти. Това е много различен продукт, който са разработили дотера. Както виждате на кутийката пише, че до 30-я ден, ако не видите промяна, може да ги върнете. Истината е, че при всеки човек е различен срока, за който се усеща разликата. При мен беше на втория ден, за някои от децата ми и беше след няколко дена. Приема също е написан на кутията. Аз бих препоръчал да взимате сутрин 222 и след обед 222. Ако обаче имате опасение, че ще забравите да вземете втори път, по-добре е да вземете още сутринта пълната доза. Със сигурност това, което е най-важно,
че ще подействат и ще усетите разликата. Когато ги поръчвате от профила си, ще видите, че като кликнете поръчка за LLV, се отваря друго меню, което ви предлага допълнителни добавки, които всъщност са на много по-ниска цена, отколкото обичайно. Така че препоръчвам ви на този IQ тест да го вземете, като не се двоумите да вземете и другата добавка, която ви се предлага на много по-ниска цена, защото това е изключителна стойност, която ви препоръчвам да не пропускате. Всъщност, взимайки тези добавки, в един момент те стават естественото нормално, т.е. подпомагат вашия живот да сте здрави, щастливи и в форма с силна енергия всеки ден. Така че ако се съмнявате, че това е новото ви нормално и смятате, че няма разлика от начина, по който се чувствате с тях и без тях, пробвайте няколко дена, след като сте ги взимали дълго време, да спрете добавките и веднага ще разберете каква е разликата. И така, пожелавам ви живи и здрави с добавките.